Марто, честа победа. Няколко думи за матча. Благодаря първо. И мисля, че ранния гол, който така открихме резултата, но улесни също и второто по време, също ранен гол. След дуспата вече и червения картон, така приключи матча. Но мисля, като цяло диктувахме събитията на терен. Вярвам, че малко времето да свикнете с новия треньор, но много ли са различни изискванията му? Ами да, има изисквания от нови от негова страна. Разбира се, че ни трябва време, но това ще е процес на работа, така че може би ще имаме време сега и ще има и национален отбор след 1-2 кръга. Така да свикнем взаимно. Ти си работил преди много години с Димитър Димитров. По какъв начин това може да ти помогне и какви са първите дни с работа с него сега? Да, доста отдавна сме работили. Тогава изповядвах и друга позиция на терена, но така, той си е име в българския футбол, като в тренерство, така че има си неговите изисквания, ние трябва всеки да се съобразява, да ги изпълнява на 100%. И това, което иска да се опитваме да го изпълваме на максимум. Предстои ви матч с Лудогорец, по-различни ли сте очакванията към този двубой с оглед и това, че имате нов треньор? По принцип винаги срещу силните играем е уж по-добре. Надяваме се и така да се получи и този матч, да показим добра игра, но все пак треньора там ще каже как ще играем, какво ще правим и по какъв начин ще излезнем в Разград.